السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. С благословите на Бога в джамата за децата да дадат по името на Бога, това мнение увеличава. Всеки ден получавам писма от родителите. Понякога 25-30 писма идват всеки ден, в който родителите за децата, които още не са родени, на тях те дават по името на Бога. Четвъртия халиф, нека Аллах да го благослови, когато той прави този тахрик, това не беше постоянно, но след това това стана постоянен и в джамата. Особено майките във всяка държава казаха: да, ние ще постъпваме така. И преди 12-13 години когато джамаат се обърна внимание към това и броят на вакфине но беше повече от 28,000 и сега този брой с благословието на Бога и е почти 61,000, от които 36,000 са момчета и другите са момичета. Това означава, че с времето хората се обърнат внимание към това, че ние на нашите деца преди да се раждат ще дадем по името на Бога, но само да представим нашите деца, това няма да свършват задълженията на роднините, но те увеличават отпреди. Наистина един Ахмади дете, неговото възпитание, това трябва да е от родителите му. И родителите те искат доброта на своето дете и те искат той да учи в училището и така и възпитанието. Но те трябва да помнят, че всеко дете и вакфено дете, това е от джамата пари родителите, възпитанието му и да стане част на обществото
и на джамата, то е задължението на родителите. Но вакфинено децата, тяхното възпитание и религиозно и светско учение и да станат добри деца, бъдейки готови и да представят на джамата. Това е задължението на родителите, че преди да се раждат родителите обещаха, че каквото ще се ражда при нас, дали е момче или момиче, ще го представим по името на Бога, за религията на Бога, на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, да изпълни мисията на обещания Месия алейхи салату ва салам, който е мисията на, че да разпространява учението на исляма в света, който дава внимание да даде хората да се обърнат внимание към Бога. И мисия е това, че хората да дадат правата на един на друг и да разпространяваме учението на Корана и исляма. За това представим нашето дете. Това не е малко задължение, което родителите на един вакфено дете, особено майка, за преди да се ражда детето, пред Бога и с Бога, обещавайки на Бога, майката представи своето дете и те пишат писма на халифа, че като майката на Мария, обещавайки на Бога, представяме в схема на вакфено наше дете. О, моя Бог, каквото е в корема ми, аз представя пред теб. Не зная, че какво е това, дали е момче или момиче, но каквото е, аз желая и се моля, че да стане служител на религията. Фатакаббал минни, че приеми моята молитва. Иннака анта самиул алим, ти си най-възслушащ и въззнаещ. И слушай моята молитва. Аз зная, че тази молитва е гласът на моето сърце. Това е желанието на майките преди детето да се ражда. Трябва да това желание да има при нея, когато тя представи своето дете за Бога. И баща също е вътре в това обещание. И когато майката се моли, тогава тя трябва да знае тези задължения, които да изпълнява това обещание и да бъде приета неговата молитва при Бога. И майката и баща, майка и баща двама трябва да се молят. Детето вакфено, това идва в решението на майка и баща. Тази молитва в Корана, Бог не е написал тази молитва за това, че само да разказва една случка от миналото. Но Бог тази молитва толкова харесал и за това то е казал в Корана, че в бъдещето майките се моляйки тази молитва да представят своите деца за религията и те да станат да дадат жертва за религията. Всеки вярващ опитва неговата религия, обещава, че неговата религия ще стане над материалния свят. Но онзи, който дава своя живот в религията, те трябва да се молят тези молитви. И когато майките и бащите ще сложат в ума на своите деца, че ти си вакф, ние ти дадохме по името на религията
И то е трябва да стане целта на твоя живот. И също с това се молят, тогава децата ще растат с това мнение, че те ще служат на религията. Те няма да растат с това мнение, че ние ще станем бизнесмен, ние ще станем добър играч или ще отидем на този отдел или този отдел. Но когато ще питаме на тях, че аз съм вакфено, джамаат трябва да казва на мен, трябва да халифа да казва на мен, че какво да избира за себе си. Аз не желая светски живот. Това обещание, което моята майка преди да се ражда е правила с Бога, и тези молитви, която тя се моли пред моето раждане, и така тя възпитава на мен така, че освен да се обърна към светския живот и да избирам религията, късметлив съм, че молитвите на майки са прияти при Бога. И опити на майките, моята майка, който тя върши за моето възпитание, Бог го е приел. И сега аз, изоставяйки алчността на светския живот, само и само за религията, представя себе си за религията. Това мнение първо вакфинено децата, когато те ще на кога са 15 години, тогава те трябва да обновят своето обещание. Така и казах на системата, че написайки, те трябва да напишат, ще продължават техния вакф или искат да продължават, когато те станат 15 годишни. И когато ще станат 20 или 21 години, когато те свършват учението, това е задължително за тях, които не отиват в Джамия Ахмадия, че те трябва да напишат това обещание отново. Ако ще казваме някой, че да отива в някой отдел, те трябва да пишат на всяка стъпка вакфено сами себе си от желанието на своето сърце да представи своето мнение, че той ще продължи като вакф. Както преди ви казах, много пъти разказах това нещо. Някой вакфено дете да не мисли това, че ако ние ще представим себе си за религията и как ще прекарваме нашия живот, ако това нещо ще влиза в сърцето, че как ще служим на родителите и ще помагаме на тях с парите, или ще ги помагаме с различни начини. Тук беше в миналите дни беше един клас с вакфинено. Едно момче пита, че давайки своя живот на религия на джамата, ние ще представим нашия живот. Тогава ние как ще помагаме на нашите родители с парите или ще служим на тях? Този въпрос, когато идва в ума, това показва, че родителите от детето не служиха в сърцата на своите децата. Това, че ние ви дадохме по пътя на Бога. И сега вие само и само ще сте за джамата. Другите сестри и братия ще служат на нас. Вие само ще представите себе си пред халифа и ще прекарвате своя живот, както той изповядва на вас. Майката на Мария, тази дума, която е Мухарраран, това означава, че аз това дете отделих
това дете от светските неща. И аз се моля само за религията то да работи. Затова тези майки и бащи, най-първо искам да казвам, че само думата вакфено, името вакфено не е достатъчно. Вакф е това задължение. Много важно задължение. Едно дете, когато ще порасне, родителите, и това е неговото задължение. Някои момчета и момичета, които учиха в училища и университетите, те представят себе с много сила, представят своята работа, но имаме такива примери. Те за това оставят, че джамаат, който пари дава на тях, те не могат да прекарват своя живот с тези пари. Ако искате да даде своя живот за големия цел, тогава жертва трябва да има. И ако детеството ще сложим тези неща в ума на вакфине зиндagi, че най-повече важно е вакф. Да не гледате за светските неща един на друг, да не мислите това, че моя колега, учейки толкова хиляди пари получава и аз в един месец не получавам толкова, което той получава в един ден. Той трябва да мисли така, че това място, което Бог ми е дал, то е повече от съветските пари. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям трябва да помнете неговите думи, че за светските пари да гледате който по-нисък от вас, и в духовността трябва да гледате който по-висок от вас, че да не опитвате да напредвате в светския живот, трябва да напредвате в духовния живот. И тези момичета и момчета, особено които съвършиха своето учение, те трябва да гледат в материалния състояние, да не мислят за това. Те трябва да опитват да увеличават своята духовност. Обещания Масия алейхи вассалам желаеше от всеки ахмади, че неговото място да е по-високо и много високо. Един човек, на който родители, преди той да се ражда, представиха му по името на религия и се молиха за него, тогава най-повече той да опитва да получава тези стъпки. Обещания Масия алейхи вассалам каза, че това е моето задължение. На моя джамаат посветвам и да им казвам, в бъдещето всеки е свободен дали да слуша, да подчинява това или да не подчинява. Ако той иска спасение и иска чист живот и съвършен живот, тогава той е за Бога да представи своя живот за религията. И всеки да опитва и да мисли, че да получава това място и да казва, че моя живот и моя смърт, моите жертви, моите молитви само са за Бога. И като Хазрат Ибрахим алейхиссалам, неговата душа да казва, Асламту ли Раббил аламин. И аз подчинявам на моя повелител. Каза, че докато човек не се свързва с Бога, той не умира заради Бога, той няма да получи нов живот. И онези, които са свързани с мен, вие гледате, че за Бога, когато давате живот за Бога, това е целта на моя живот. Това е основа и целта на моя живот. Тогава вие да търсите в себе си колко са от вас,
който на моята работа да харесват себе си и да прекарват живота за Бога и да са готови да дадат своя живот по името на Бога. Вакфи на децата, бъдейки по-висок от обикновените хамдите, да получават това място и те опитват за религията и всеки не може да даде своя живот за Бога. Бог казва, че един от вас трябва да даде живот за религията и да представи. Но обещания Масия алейхи салам също каза, светски неща, когато вършите, да имате страх от Бога и религията бъде над материалния свят. Вакфините децата, те да уповават в своя Бог, да жетват повече от другите, да не мислят, че ние ще бъдем слаби с парите. Може би нашите деца, братия и сестри ще мислят по-ниски на нас. Или родителите няма да се обърнат към нас, като те обърнат другите. Най-първо родителите не може да мисля така, че вакфи са по-ниски. Мястото на вакфи зиндagi е повече от другите деца и трябва да стане в очите им така. И сами, които са дадоха своя живот по името на Бога, те да мислят, че те са самирени хора в света. Вакфи на децата, където увеличават мярка за жертвата, там също трябва да увеличават мярка за молитвите си, да бъдат самирени, да изпълняват обещанието на своето обещание и на родителите, да опитват с всичките си усилия да работят за религията, да работят за религия да разпространява в света. Тогава Бог ще благослови и Бог ще награди и Бог не изостави никога без награда. На друго място обещание Масия алейхи салам, който как да изпълняваме своите обещания, той посветвайки казва, че Бог в Корана за това е хвалил на Ибрахим алейхи салам, както каза, че Ибрахим, който обещал, той избъдва своето обещание. За това да избъдваме нашите обещания, това не е обикновено нещо. И това обещание, който дава своя живот в зиндagi по името на религия, за което обещание Масия алейхи салам с болка, не слушахме тези думи с болката му, колко е великото обещание. Ако всеки момче и момиче от вакфено ще опитва да избъдва своето обещание с самирение, тогава ще има една революция в света. Някои младите момчета и момичета идват при мен, че аз съм вакфено, моята жена е също вакфено, моите дете е също вакфено, или майка казва аз съм вакфено, баща казва аз съм вакфено и нашето дете също е вакфено. Тогава много е хубаво това, но истинската полза на джамата е тогава, кога с самирение ще избъдват обещанието, своето обещание за вакф. Обещание Масия алейхи салам, давайки пример на Ибрахим алейхи салам, темата за вафа и смирение, предаността, така обяснява. Той алейхи салам казва, че близостта на Бога да така ще получаваме, че да показваме истината за Него и бъде станете истинските. Хазрат Ибрахим алейхи салам, който получи близостта на Бога, за това той получи, че той беше истинския човек.
Ва Ибрахим Аллази вафа. Ибрахим е този Ибрахим, който изпълнил своето обещание с Бога, да изпълняват своето обещание и да бъдете самирени. Това изисква една смърт, докато човек света и всичките желания на света не ги изостави и всяко унижение и трудности и проблеми и не е готов да приеме тези неща заради Бога, тогава той няма да получава този атрибут. Това не е достатъчно човек да служи пред някакъв камък или дърво. Но всяко нещо, което спира човека до близостта на Бога, това е един идеал. И толкова идеали човек има вътре в себе си, че той не знае, че аз служа на, се моля на тези идеалите. В нашето време, където са драми, интернет, те са идеалите. Някъде човек работи само за светските неща или другите желания станаха идолите. Затова Бог каза, човек не знае, че аз служи пред идолите, но вътре в той върши това нещо. Затова той каза, че докато само няма да станете заради Бога и не е готов да приеме всичките проблеми по пътя му, той няма да стане истински вярващ. Ибрахим алейхиссалату вассалам, който получил тази титла, той е получавал само така? Не. Ибрахим алейхиссалату вассалам, този звук тогава дойде от Бога, когато той беше готов да даде жертва на своето дете. Бог изисква работа. И за да работите, това идва от проблемите, от болка. Че човек, когато върши добрини, да върши тези добрини, че Бог да се радва от него, той трябва да жертва. Той трябва да влиза в трудностите. Но, каза, той няма да остане в тези трудности. Но когато ще върши, има проблеми. Но когато човек става готов да приеме тези проблеми заради Бога, тогава Бог не го сложи в болките, изпитанията. Ибрахим, когато избъдвайки заповеда на Бога да даде жертва на своето дете и беше готов, тогава Бог пази неговото дете. Живота на детето пази и тази болка, която щеше да има баща заради жертва на своето дете, Бог му пази. Той беше сложил в огня, но Бог му пази от огня. Когато е готов да получава болка по пътя на Бога, ако човек върши така, тогава Бог му пази от болките. Затова това е степен. Да получаваме радостта на Бога и да получаваме благословите на Бога, който обещание Масия алейхиссалату вассалам представи пред нас. И желае ние да правим така. Тези стъпки не само всеки вакфе но трябва да получава, но всеки вакфе зиндagi трябва да помни това, че докато няма да увеличава стъпките на своите жертви, тогава ние ще казваме, само казвам с устата, че ние сме в вакфени зиндagi. Някои майки казва, ние сме в Канада, нашето дете в Пакистан е мурабби или вакфе зиндagi. И нека той да дойде тука и да служи тука, да дойде при нас. Когато дадохте по името на Бога, тогава какви желания има? Какви тези
тогава няма да трябва да има тези желания. Както ви казах, че в вакфино хората повече дават своите деца, това е много добре. Това мнение трябва да стане само заради Бога, а не когато състоянието е отново да станете такива, които не избъдват своите обещания. Освен жертвата и болките, няма да има хубава жертва. Ако състоянието е ново, трябва да потърпим тези неща. Особено от тези, които дадоха своя живот за религията, или техните родители, които представиха своите деца. И сега те казват отново, че ние ще обещаваме, че ние ще служим на религията, както обещание Мусия алейхи салам каза, когато човек е готов да жертва по името на Бога, тогава Бог награди на него, не изостави на него и много награждава на него. Нека Бог прави, че всичките вакфини деца и техните родители, знаейки истината за вакф, да изпълняват своите обещания и да станат по-самирени и преданности и така да увеличават мярката за това. Ще ви казвам няколко неща за организацията за вакфино. Някои вакфино имат въпроси в своите разума, че те са отделни от другите. Наистина те са отделни от другите. Но те не са такива, че да отнасям с тях различно, но това те да увеличават своята жертва за религията. Някои хора в децата на своите вакфино служат, че ти си специално дете. Резултат е това, че когато те растат, те казват, че ние сме специални деца. Тези въпроси също има тук. Те изоставят истината за вакф. И само мислят, че титла за вакф е, но това е за нас. Ние сме особени хора. Някои в сърцата си мислят така, че защото ние сме в вакфено и ако са момичета не се нуждаем да влизаме в програмите на лъжна и ходам. Ако някой мисли така, това не е правилно мислене. Задължените хора и Амир Джамаат, той също е член на подорганизацията. Затова всяко вакфено момче и момиче трябва да помни, че те са членовете на своите подорганизации в джамата и трябва да отиват в програмите на своите организации. Онези, които не отиват там, съда трябва да пише на мен, които не идват. И ако този вакфено не поправи своята грешка, тогава това момче ще ги махаме от вакфено ским. Но ако някои джамати програми са програми за вакфено и подорганизации си, те трябва да избират времената такиви, в които подорганизации си своите програми да извършват и да в програмите на вакфено да не са на едно време. Затова трябва да помнят, както ви казах, вакфено са особени деца, но да станат особени деца, те трябва да представят
какво представят, че те в връзка с Бога са по-напред от другите. Тогава ще станат особени деца. Те да повече да се страхуват от Бога. Тогава ще станат специални деца. Молитвата им да стане повече, по-хубава от другите. Тогава те ще станат особени деца. С задължените молитви да се молят нефел намаз. Тогава те ще станат особени деца. Мярка за техния морал да стане най-хубавия. Това е знак, че те са особени деца. Тяхното говорене и отнасяне с другите е различно от другите. Че това показва, че те са много възпитавани деца. И ще представи своята религия над материалните неща. Тогава те са особени. Момичета, ако са момичета, тяхното относия, дрехите са така, както учението на исляма казва и другите, гледайки да казват. Наистина в това състояние техните хиджаб и дрехите са по-хубави. Тогава те станат особени момчета. Ако техните очи навеждат се надолу, тогава те станат особени деца. А да не гледат тук на там в интернет, да не гледат лошите неща, да прекарват своето време да учат за религията. Ако така прекарват своето време, те са особени деца. Състоянието на момчета да са по-хубави от другите, тогава те са особени. Всеки ден да рецитират Корана и да търсят заповедите на Корана и да изпълняват тези заповеди, момчета и момичета в едно, тогава ще станат особени деца. Под организации в програмите на джамата, повече от другите. Постоянно, ако идват, тогава те са особени деца, специални деца. Да отнася с родителите с добър начин и да се моли за тях повече от своите сестри и братия, тогава те са особени деца. Когато те имат сватба, да не търсят материалните неща, ако гледат на религията и така прекарват своя живот, семейен живот, тогава може да казвам, че особено те, подчинявайки заповедите на религията, ще прекарват своя живот, семейен живот, тогава те са особени. Ако те търпят повече от другите, не се карат, когато има кафга и пази себе си от кафгите и искат да няма кафга, тогава те са особени деца. В полето на проповед, ако са най-първо вършат своята работа, тогава те са особени деца. Подчинението на халиф и да изпълняват някои заповеди, ако те са най-напред, тогава те са особени деца. Те са по-трудолюбиви от другите и да ядват повече от другите, тогава те са специални деца. В смирение, в предаността, ако те са напред от другите и не желаят гордостта и против гордостта те правят джихад, тогава те са особени деца. В МТА слушат моите проповеди и гледат моето всеки програм, че да вземат знанието, тогава те са особени деца. Ако тези неща и всичките други неща, които Бог харесва, те вършат такива неща и всички неща, които Бог не харесва и Бог забрави, те изоставят, тогава наистина те са не само особени, те са най-специални деца. Иначе ако няма тези неща, тогава няма разлика от други децата. Трябва да помнят родители това и да така да възпитава своите деца. Защото ако има тези неща,
тогава да има революция в света, тогава вие сте, които ще правите така. Ако няма тези неща и хората не вземат пример от вас, тогава не е само особено и да изпълняват своите обещания и не изпълнявайки своите обещания, тогава вие сте от тези хора, които няма да не изпълняват своите обещания. И когато има възпитанието, родителите са задължени, че да станат особени с тези качества и когато ще растат тези вакфено, да получават тази мярка за специалността. Както ви казах, когато има учение за религията, когато учат в училища в различни степени, трябва да питат на джамата, че ние какво да избираме, а да не решават сами да избират линията, какво ще вършат. Момчета и момичета вакфинено, преди ви казах, отивайки в джамиат, да станат мубаллиг и мисионер, най-първо да вършат това. Това се нуждаем. Джамаат му расте в света с благословите на Бога. Не само в тези държави, нови джамати има, където джамаат има основа от много дълго време и в новите държави Бог дава на джамата и там има основа за джамата. И ние във всяка държава много мисионери и мураби искаме. Трябва на нас и за нашите болници им се нуждаем за лекарите в Пакистан. Много лекари трябва за различните отдели. В Кадиян, в болница им се нуждаем за лекарите. Ако тук не могат да отиват там в своите държави, вакфине трябва да се обърне внимание към това. И специалните лекари трябват. Опитаните лекари трябват, че ние нямаме опитани лекари. В Африка се нуждаем за опитани лекари. И във всеки отдел трябва лекарите. В Гватемала има много голяма болница. От Канада нека да отива там. Там се нуждаем за лекарите. И повече ще има нужда там за лекарите. В Индонезия се нуждаем. И докато джамаат ще расте, тази нужда ще увеличава. Затова правейки специализация от тези държави, получавайки хубаво учение и опит, вакфини деца, които сега ще станат лекари, те да представят себе си. И където те лесно ще отиват, те трябва да отиват там. Ако ще представите, джамаат ще ви изпрати. И така и се нуждаем учители за училища. Момче и момичета могат да вършат като лекар и учител. Трябва да се обърнете внимание към това. Някои архитекти и инженери също трябват, които да са опитни в правене сгради, когато правим мишен хаус или болници или училища с хубаво планиране, да пазят парите на джамата. С малки пари да построят по-хубави неща. И така и парамедикал стаф, те трябва да идват пред. Те са няколко дали, които джамаат се нуждае сега. В бъдещето нуждите като времето ще се променят. Някои вакфено, които имат своите желания, те в някакви теми има, когато те питат мен и гледайки тяхното желание, позволявам на тях, че да учат тези теми. Но тук искам да казвам на студентите да избират различните отдели в наука. Обикновено вакфинено и другите студенти всички влизат в тази сфера.
в науката, ако ще имаме най-хубави учени, където те ще, когато хората ще идват да учат религията от вас, там светското учение също ще станат ахмадите мусулманин. И хората се нуждаят от вас в това положение. Вакфине, но наистина те ще вършат светските неща, но целта им ще стане чрез това учение и с работа да представят единство на Бога в света и да се разпространяват религията на Бога в света. И в другите отдели също ще избират вакфино, но основният цел, който всеки трябва да помни, това, че аз съм вакфи зиндаги. И всеки момент, изоставяйки светските работи, когато ще искат да представя себе за религията, и ще казвам, съм готов. И друго важно нещо, което всеки вакфино трябва да помни, светските работи, които позволяваме те да работят, но тези светските работи да не ги спират от молитва на Бога и учението на религията, и да не стане така, да не служат на религията, но те трябва така да вършат, да получават най-хубави стъпки в тези сфери. Тълкуването на Корана и книгите на обещания Масия Муслим, то е много задължително за всеки вакфено дете. Вакфено отдел от 21 години, те имат силабус, това има, и след това те трябва да увеличават религиозното знание, което много задължително. На родителите искам да казвам, че колкото те ще възпитават на своите деца, това няма да действа на тях до тогава, докато те сами няма да постъпват както трябва. Родителите, те трябва да дадат добър пример в молитвата. За Коран да рецитират, те трябва да дадат добър пример на децата. За добър морал, те трябва да станат пример. Да учат религията, сами трябва да се обърнат внимание към това. Да не лъжат, да представят пример за това. В семейството, въпреки че някой има болка от някакъв далечен човек, против системата, и да не говорят против далечните хора. По МТА, моите проповеди трябва да слушат постоянно, и тези неща не са само задължителни за родителите на вакфино. Всеки ахмади, който иска техното потомство да бъде свързан с системата на джамата, трябва, че тяхното семейство да стане ахмадийско семейство, а не светско семейство. Иначе в бъдещето потомството им не само да отиват далеч от Ахмадия джамат, и те също ще отиват далеч от Бога. И те ще няма да имат успех в този живот и следващия живот. Нека Бог да прави, че не само вакфини, но деца да получават близостта на Бога, да вървят така, но техните родители да пазят на тях всичките опътнения, и всеки ахмади да стане истински ахмади, за който отново и отново обещания Масия алейхиссалату вассалам е посветил на нас, че в съвета най-бързо и скоро да гледаме знамето на исляма лети в света. Обещания Масия алейхиссалам казва на едно място: човек мисли от един или две работи, че Бог е доволен от мен, и не е така. Каза, подчинението е много трудно нещо. Последователите показаха най-добър пример за подчинението. Той каза, дали е лесно да подчинявате? Който не подчинява съвършено, той опетнява тази система. Не един заповед, много заповеди има. Както много врати има за рая,
един човек влиза в един, другия от другия, и така и много врати има за ада. И да затворите една врата от ада и да отворите друга, да не стане така. Правейки бед, човек да не мисли, че то е истината. И така, ако той ще мисли, ще има беркат, само с думите Бог не се радва, докато да не върши добрини. Опитвайте, когато влизате в този джамат, да станете добри и да имате страх от Бога и да пазите всичките грехове, езики ви да станат много меки и да искате прошка от Бога и да се молите в своите молитви. Нека Бог на нас всичките да изпълняваме тези съвети и ние и нашите потомства и да продължаваме да вършим добрини и да изпълняваме мисията на обещания Масия алейхи вассалам. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.